Отваряне на пратка от Беркер. Почистващо олио. След това следва ампулата от промоцията 1+1. Хидратиращата маска. Още една ампула. И следва тонера. Маски във формата на ампули. Едно подаръче от Беркер, пачове за очи. Още един подарък, слънцезащита, стик. И следва емулсията за лице. Пяна за лице. За двойно почистване. Олио плюс пяна. След това следват скраб за лице под формата на малки ампули. Олио за коса в малка разфасовка. Нашумелия Тир Фондютен 21 Нивори. Следват пак от промоцията 1+1 паджове за очи. Още малко подаръчето от Беркер, мострички, тонери. И втората опаковка от паджовете. След това следва база за лице, за под фондютен. Шампуан за против пърхот. И още една ампула маска за лице. И още две подаръчета от Беркер, две маски за лице. И това са нещата, които поръчах от Беркер.